Инфекциите с Escherichia coli са сред най-честите причинители на цистит. Тази бактерия лесно се прикрепя към стените на пикочния мехур и причинява дискомфорт, парене и болка при уриниране. Съвети за предотвратяване на инфекциите включват пиене на много вода, за да може бактериите да не се задържат в пикочните пътища, избягване на кафе и алкохол, тъй като те правят средата благоприятна за бактерии. Изключително ефективен при цистит е продуктът цистирен на Ботаник. Съдържа американска червена боровинка и златна пръчица. Висококачественият екстракт от червена боровинка пречи на Escherichia coli да се прикрепя към стените на пикочните пътища и подпомага бързото изхвърляне на бактерията с урината. Този начин на неутрализиране на бактериите не нарушава чревната микрофлора. Златната пръчица има мощен диуретичен и противовъзпалителен ефект, облегчава паренето при уриниране и допринася за бързо възстановяване при инфекции. Тази комбинация благоприятства цялостното здраве на пикочните пътища и е подходяща и за превантивна употреба. Напишете инфо, за да научите повече.